Това е жилище, което се е отдавало под наем и през следващите дни ще се опитам да ви преведа през процесът на почистване, след като наемателят е напуснал. Хладилникът събираше вода, шторите бяха поели никотин, а акарите бяха завзели леглото и дивана. Пускам си Storytel, защото кой е казал, че трябва чистенето да бъде неприятен процес, и продължих да слушам книга, за която всички говорят, но аз до този момент в живота си не бях чела. Богат татко, беден тат. Имам линк за 20 дни безплатен достъп до приложението, вижте в биото. Ако ви се струва, че започвам отзад напред, не, вчера изчистих кухнята, така че вече наистина е ред на диваните и матраците. Минавам с моята прахосмокачка против акари JV35. Аз имам и BX7 Pro, но я дадох на сестра ми да я ползва временно след нейн ремонт и така си остана. Единствената основна разлика между двете е, че тази няма сензор, който да ви показва дали зоната е вече почистена. Карам го на усета и в този апартамент каквото и да пипнеш и колкото и да почистиш, все е много. Подовата настилка под диваните определено не беше почиствана отдавна и веднъж минаване с моп категорично не беше достатъчно. Многократно съм ви казвала, че нощчетата за керамични плотове всъщност могат да се използват навсякъде в целия дом, докато чистите, и ето едно приложение. Няма да повярвате как ремонтирах хладилника и изпрах шторите, но за това в следващите видеа, за което се абонирайте. Обявявам и екстра 5% отстъпка на всички артикули от сайтът на Джими, по повод вече активната тяхна пролетна кампания на сайта. Направи ми впечатление, че за разлика от друг път, когато мръстията, която извади от моят диван и матрак, е сива, този път жълтее. Забелязвате ли го и вие и според вас защо е така?